Добър вечер! Поредният ден, напомнящ за лятото, такъв ще е утрешния 28 септември. Летни ще са и температурите в най-топлата част от деня между 29 и 34 градуса. В крайните източни райони ще се появят облаци, а по-късно и над планините от Западна България, но дъжд ще има само в планините и то само на изолирани места. Край морето облаците ще са преди обяд, ще се усеща и слаб вятър, но времето остава топло, а морето спокойно. Водата е с температура от 20 до около 22 градуса. В планините облаци ще се настанят в следобедните часове, като по-плътни ще са над масивите в Западна България и точно там е възможно да превали за кратко. Вятърът ще е слаб, а температурата на височина 1200 метра ще е около 23 градуса. Над Балканите днес беше слънчево и топло, повече облаци имаше над крайните западни райони. Утре времени увеличения на облачността ще има над северната част от полуострова, а над останалата, виждате, отново ще е слънчево. Утре над Пиренеите ще е облачно с валежи от дъжд, интензивни над Южна Испания. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа облачността ще се разкъса и ще намалее. Топло с разкъсана облачност ще е времето в Италия. Предимно облачно ще остане в Северна Германия и Полша. Облачно, ветровито, в много райони с превалявания от дъжд ще е в Северна Европа. Предимно слънчево и топло ще е в Украина, както и на централните и южните райони от Европейска Русия. У нас топлото и слънчево време ще се задържи до края на седмицата. Ще има временно и облаци, но те ще са само край морето, а в неделя на цяла Източна България. Дъжд се очаква обаче само на изолирани места в планините и то в неделя. В понеделник температурите ще се понижат, облачността ще се увеличи и при вечер в западните райони ще превали. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!